Скъпи приятели, брати и сестри, живеем в десетилетието, както съм ви казал неведнъж, на дезинформацията, фалшивите новини и пропагандаторите в интернет, които правят пъти повече гледания от този канал, защото умеят да свирят по най-примитивните струни в нашите подсъзнания. Не е изненада, че България е обект на кибератаки, защото искат да разпилят гражданската ни енергия, да сме разделени, лабави, ако може така евентуално да сме мразещи се един други и най-страшното да не сме по пътя на цивилизацията. Тези събития, както и трагичната неактивност на последните избори, наложиха нуждата от това видео. Единственото, което може да обърне тенденцията, е да сме информирани и медийно грамотни. Само с познаването на процесите можем да сме свободни и независими индивиди. Очевидно, ще видите 20 факта, които не знаете за НАТО, които YouTube, пропагандаторите, любими мои, умело ще пропуснат. Изобщо няма смисъл да правя това видео без никакъв контекст или просто да ви давам тук сухи факти без да изразявам позиция. Както знаете, този канал не е от тези. На първо място трябва да обърнем внимание на нашето членство в НАТО, защо изобщо сме там и защо, когато сме в съюз с най-силните страни в света, не извличаме максималните ползи, а позволяваме на нафталинови скелети от гардероба да повлекат немалка част от обществото ни в посока на истински страх от участието ни в Съюза. Апропо, между другото, евентуално, аз ако мога да попитам, защо Швеция и Финландия, едни от най-богатите държави в света, избраха в последните 2 години да се присъединят към нас? Дали да не е заради Волдемор? Не знам. Но и нека сме честни, за 20 години членство България не успя да модернизира армията си, а нацията ни не успя да чатне какво точно представлява тази организация и как функционира. Едно, членството на България в НАТО се поставя за първи път като политически въпрос на 23 юни 1990. Само няколко дни по-рано са проведени първите многопартийни избори след премахването на приятните и топли момчета от БКП. Соломон Паси, човекът, който ще се окаже ключова фигура в преговорите в последствие, излиза по раирана блуза на трибуната на Народното събрание и казва немислимото за редицата агенти в залата. Призовава България да влезе в съюз с западни страни. Благодаря ви, господин председателю. Достопочтенни депутати, точно така, господин Тодоров, някой трябва да я пази тази държава. И точно на това място, позволете ми да отправя едно питане към българското правителство. Именно подкрепяйки това, което вие казвате, че някой трябва да пази тази държава, проучва ли българското правителство възможността, щото България да стане членка на НАТО? Смятам, че това е една възможност, която би предпазила държавата, господин Тодоров, и надявам се, вие няма да ми възразите. След тези думи път назад няма. Две. Паси продължава уверено да проправя неотъпкани пътеки и на 4 април 1991 в България се основава неправителствената организация Атлантически клуб, отново по негова инициатива. Повече от 30 години тя работи за пълноценната интеграция на България в семейството на НАТО. Целта ѝ е да популяризира абревиатурата в обществото и да дава отговори на въпроси, на които 30 години по-късно далеч не всички българи имат отговор. За да спре дезинформация относно НАТО на България са и нужни така приблизително по мои леки изчисления между 100 и 132 Атлантически клуба. Същата година идва и първото официално посещение на генерален секретар на организацията в България Манфред Вьорнер, когато Соломон Паси разхожда из центъра на София със старият си трабант. Вау! Amazing! Предполагам, това носи своята символика, но 30 години по-късно подобен способ за разчупване на ледовете между политици изглежда малко особен. В годината, в която аз съм роден, 1993, се приема декларация, с която се изразява стремежа на България да се присъедини към НАТО и следователно продажбите на успокоителни в държавата рязко се покачват благодарение на емоционалната въртележка в душите на всички убедени комунисти. 3. Всичко обаче е стъпка по стъпка в този живот, скъпи приятели, и това не е някаква мимолетна прищявка на управниците ни през 2004, а резултат от дългогодишни усилия в посока на това да сме в отбор с най-развитите страни в света. На 14 февруари 1994 българският президент Желю Желев подписва документа, с който България се присъединява към програмата
Слушай внимателно. Партньорство за мир. Това е проектът, чиято цел е да повиши съвместимостта между НАТО и страните от доскорошния източен блок. Тази програма е била популярна като малкото НАТО и дори в нея участва и Русия, присъединила се 2 години преди България. Честно. Да ви го обясня лъжки, това е било като тест драйв за някои страни да види Запада, ще го бъде ли партньорството, няма ли. И само да вметна думата мир, тогава е значила буквално мир. Защото в момента мир най-често значи не мир, а Чебурашка. 3 години по-късно е качено ново, много важно стъпало. През март 1997 правителството на Иван Костов и партията ОДС приема програма за подготовка и присъединяване на България към Северноатлантическия съюз. Това става основен национален приоритет. И както в момента се тръби само Шенген, Еврозона, Шенген, Еврозона, Шенген, Еврозона, 97-ма пък е било само НАТО, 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 НАТО. НАТО. 4. На 18 март 2004 Народното събрание на Република България ратифицира Северноатлантическия договор, а на 29 март документите по присъединяването на 7-те нови страни. България, Естония, Латвия, Литва, Словакия, Словения и Румъния са депозирани в Вашингтон. Българското знаме се издига в централата на НАТО в Брюксел. Повтарям, 29 март това е датата, на която официално влизаме в отбора. Култов момент е, когато на 14 май 2004 наш пръв евроатлантик паси, ама от истинските, не като сегашните. Возев своя 25 годишен трабант, явно това му е някаква запазена марка, генералния секретар на НАТО Яп Дехоп Схефер. Басирам се, че после го е удрал като копърка на централна гара, причакваща възрастни, беззащитни хора от провинцията. 5. Тази година се отбелязаха 20 години България в НАТО с пищен и голям концерт. То концерта хубаво, ама нека сме реалисти. Имаме немалко пропуснати ползи от членството ни. За 20 години така и не успяхме да модернизираме армията си, а нацията ни така и не разбра какво точно прави НАТО. Домати ли съди, картофи ли вади, никаква идея. И до днес много българи смятат, че блокът прави това, което реши доминиращата сила в него, САЩ. И като го повторят, 3-4 YouTube авторитета, ходи обясняваме после, че нямаш сестра. Действителност обаче, решенията се взимат с консенсус, в който гласът на всяка една страна, колкото и малка да е тя, има значение. 6. НАТО е създадена на 4 април 1949, когато 12 нации – Белгия, Канада, Дания, Франция, Исландия, Нидерландия, Люксембург, Италия, Норвегия, Португалия и Обединеното кралство подписват Северноатлантически договор на церемония във Вашингтон. Във време, в което светът все още не е изтинал от Втората световна война, създаването на организация, която да осигури глобалната сигурност, е било от първостепенно значение. 7. НАТО пораства от 12 страни в началото до 32 страни днес. Това са САЩ, почти цяла Европа без Западните Балкани, а само в последните 2 години, припомням, и Финландия и Швеция. Защо такива богати народи са преценили да се включат в такъв ретрограден съюз, за мен остава загадка. Най-вероятно просто са се притеснявали от морска атака на Ботсвана или Суринам. 8. НАТО има колеж, да? И аз абсолютно паднах като го разбрах. Той се намира в Рим, има световна репутация, а доайенът на идеята за висше училище е генерал Дуайт Айзенхауер преди 70 години. 9. НАТО промотира демокрацията като единствената разумна форма на управление на държавите, защото вярва, че там се крие сигурността и богатството на народите. И макар в НАТО да има държави с по-автократични лидери, именно участието им в Съюза не позволява те да се изродят тотално в една откровена диктатура. 10. Разширяването на НАТО е пряк виновник за създаването на така популярния и неуспешен Варшавски договор. В него участват страните от съветския блок, които са под контрола на Москва, освен самия СССР, там са ГДР, Чехословакия, Унгария, Полша, Румъния, България и Албания. Присъединяването на Западна Германия към НАТО през 1955-та тласка СССР уж да мисли ходове за защита, ще каже, щато е тръгнало да ги напада, но всъщност идеята е била съвсем друга.
Новата организация не е точно отбранителен съюз, а орган, който има за цел да гарантира контрол на СССР над държавите от източния блок. Миролюбието на Варшавския договор се проявява в бруталното потушаване на унгарското въстание през 1956 и на прашката пролет през 1968. Иначе официалното име е Договор за приятелство, съдействие и взаимопомощ. Yeah, sure! Колко миличко, колко едно достоверничко такова. 11. НАТО всъщност работи с страшно много страни извън Европа. С точност над 40. Така, например, през 1994 е формирано дългосрочно сътрудничество с Египет, Израел, Йордания, Мавритания, Марокко, Тунис, по-късно и Алжир. Колкото по-сигурни са страните извън НАТО, толкова по-сигурно е самото НАТО, така че от подобни колаборации и кооперации смисъл има. 12. Всъщност НАТО наистина, ама като ви казвам наистина, значи наистина, има политика на отворени врати според член 10 от Вашингтонското споразумение. Всяка европейска страна може да се присъедини към Съюза, стига тя да изпълни изискванията. 13. НАТО, наред с всички други дини, е взело още една подмишницата си – борбата срещу трафика на хора. Провеждат се информационни кампании, както и обучения на цивилен персонал, и в контекста на българския YouTube, ето защо един популярен български, аре не трафикант, ама да си окажем направо ласкаво сводник, така недолюбва организацията. Нищо, май ми се наредиха нещата. 14. Винаги съм вземал при сърце темата за киберсигурността. За танкове на границата не знам, но нашата нация положително е атакувана ежедневно в мрежата. НАТО осигурява ноу-хау, средства, както и обучени специалисти, които да помагат в тази борба. 15. НАТО бори и климатичните промени. Може да ви звучи абсурдно и нещо изключително далеч от организацията, но е факт. Тя обръща внимание на постоянно променящата се планета и ако я няма Земята, според мен, така сещате се, хич няма да има НАТО, хич няма да има МАТО и така нататък. 16. За мен климатичните промени са не по-опасни от терористичните организации на югоисток от нас. НАТО, например, дълги години помага на правителствата в Ирак и Афганистан да стабилизират своите държави и да предотвратят завръщането на ислямска държава. Хубавото е, че относно подобни групировки има световен консенсус и много страни по света работят координирано с НАТО. Факт 17, и тук няма да повярвате, но НАТО всъщност има Организация за наука и технологии. Това не знам дали е толкова секси, колкото борбата с терористи, ама знам едно. На всеки човек му личи като науката и технологиите не само приоритет. По-добре да са ни. На всички. Че като на някои хора им е изписано на лицето, че не са научни и не са технологични, не е много красивко. Факт 18. Много от 12-те основатели на НАТО след Втората световна получават финансиране от САЩ по плана Маршал, за да възстановяват икономиките си. Милиарди долари тръгват към Стария континент, за да може след военна Европа да си стъпи на краката. Това прави и главозамайваща разликата между развитието на страните от източния и западния блок. След падането на Берлинската стена, това се повтаря и с страни от източния блок, включително България, за да се затвърдят демократичните институции. И до ден днешен НАТО финансира редица проекти у нас в различни сфери, за да може един ден да спрем да сме догонващи Западна Европа. Ходи го обяснявай просто това на хора, които закусват с квас и обядват с пелмени. Как да им го хаиш? 19-тият факт в класацията е най-голямата газария, за която дори не подозирах. Всъщност, страните от Атлантическия договор общуват посредством фонетична азбука. Разбира се, това не се прави, за да се мислят за интересни, а за да могат да предават съобщения много по-улеснено. Фонетичната азбука на НАТО се използва за уеднаквяване на комуникацията между различните страни членки и предотвратява грешките при радиопредаване. Схемата е проста, на всяка буква съответства дума, която да започва с буквата. На буквата А кодовата дума е алфа, а българският еквивалент, понеже и ние така използваме международната радиотелефонна азбука, е Антон. Азбуката на НАТО е сравнително лесна за използване, след като бъде запомнена. Може да създавате изрази с няколко букви, като например Браво Зулу, за да поздравите. Може да се изписва и с думи като Алфа Ноември, Ноември униформа Лима Ехо Ромео, за да се каже например
отказ. Азбуката на НАТО, такава каквато я познаваме днес, се появява през 1957. 20-та точка, брати и сестри, е и точката, поради която направих това видео. Откакто преди две години захванах да коментирам по-сериозни обществени теми, срещу мен ежедневно се изливат тонове екскременти от тролски фабрики. Живеем във време, в което медийната грамотност ще се цени все повече и повече, защото ако не можеш да различиш факт от намек, дискусия от манипулация или чушка от пиперка, свършен си. НАТО системно е атакуван, точно както моето видеосъдържание, и това не го казвам, за да си придавам някаква важност. Просто това е ясен знак за ефективността му и колко много това тревожи страни, които не са в НАТО, че България плътно зад гърба си, в беди и успехи, има още 32 държави, по-голямата част от които далеч по-икономически развити от нас. Именно защото сме силни в този отбор, доверието в НАТО трябва ежедневно да се подкопава, за да може обществото ни да губи посока, да не гради, докато накрая тотално загуби усета си да различава добро от зло. Поглеждайки активността на последните избори, да, хибридните атаки успяват. И далеч не си мислете, че няма взаимовръзка. Колкото повече обличаме апатията си и непоемането на отговорност в нещо, което е неизбежно, оправдано и закономерно, толкова по-малко сме господари на съдбата си. Въпросът е само един. До кога така? Ако това видео ви е харесало, смятате го за полезно и искате страната ни да е част от цивилизацията, а не аутсайдер на световната карта, цъкнете едно харесване и един абонамент с камбанка за канала. Аз съм Чефо, това е каналът ми, Чефо. Смисъл има. Чао!